На 5 април по Черноморието ще преобладава облачно време, а в южните райони ще превалява дъжд. След обяд по северното крайбрежие облачността ще се разкъса, ще духа умерен до силен вятър от изток-североизток. Във Варна минималната температура на въздуха ще е около 8 градуса, максималната ще достигне 12. За Бургас, Шумен, Добрич и Русе минималните температури ще са от 4 градуса в Шумен до 9 за Бургас. В Добрич и Русе 6 градуса. Най-висока ще е максималната температура на въздуха в Русе 15 градуса, за Бургас 11, в Добрич 13, в Шумен 14 градуса. Температурата на морската вода е от 9 до 10 градуса, вълнението на морето ще е от 2 до 4 бала. Новата седмица във Варна ще започне с предимно слънчево време, а максималната температура ще е около 11 градуса. Във вторник отново ще е слънчево, а максималната температура ще се повиши и ще достигне 13 градуса. В сряда ни очаква разкъсана облачност, а максималната температура отново ще се запази около 12-13 градуса.